21 Свилен Златаров и 8 Тихомир Костурков. Днешният двобой, уважаеми зрители, 13-ти кръг, западна Б-профсон футболна група е поверен на съдийска бригада от град Плевен. Главен съдия Румен Христов, първи асистент, асистента първи матч като асистент в Б професионална футболна група. Честито на Асен Крумов и му пожелаваме да бъде безупречен по пътя към големото българско съдийство. Четвърти съдия Симеон Къчевски, внук от Враца, делегат на Българския футболен съюз господин Валентин Радев от град Перник, а съдийски наблюдател господин Кирил Младенов от София. Теглен бе жребие, кой, коя врата ще защитава, кой ще има право на начален удар в днешния двобой. А ето, уважаеми зрители, резултатите от миналия 12-ти кръг. Сливнички герой Банско 0-3, Септември Симитли, Малеш Микрово 2-0, Перингоце Делчев, Чевдар Бяла Слатина 2-0, Спорти Слогеб Дин 3-1, а двобоя от този кръг Чевдар Етрополе Академик София е отложен поради това, че в младежкия национален отбор за двобоя, който си играл онзи ден на градски стадион в Ловеч, завършил срещу Австрия 1-1, четирма възпитаници на етрополския Чевдар бяха в състава на Джамбаски. Така че нека проследим. Ето го и началния съдийски сигнал. Нека да пожелаеме на възпитаниците на Диан Божилов, Анатолий Тонов Тоци и Светлин Савчев Етката успех в днешния последен за годината, не последен от съществуването на Чавдар Бяла Слатина, като некои доброжелатели в кавички на Чавдар налево и надесно в кръчми, в кафенета и къде ли не по улиците продължават да злосторят, но това е друга тема. Ще имате възможност след малко, ще ви кажа и кога трябва да седнете зад вашите телевизори, за да може да чуете истината за Чавдар Бяла Слатина. Иначе този двобой ще се изиграе едната седмица, доколкото знам, на 20-ти в сряда. А иначе временното класиране, временен водач е Пирингоце Делча 27 точки, втори Спорти Своге 25, трети Бдин Видин 21. Днешният съперник Септември Симитли на Чавдара са на 6-та позиция с 13 точки. На точка по-малко от гостите от Симитли е нашия Чавдар Бяла Слатина с 12 точки. А на последните две, 9-то предпоследно Академик София 11 и на последното 10-то селския тим Малеш от село Микрево с 5 точки. Отбора на гостите ще напада наляво на вашите екрани изцяло в черен екип, а отбора на домакините от Чавдар изцяло в зелен екип през първите 45 минути ще нападат надясно на вашите екрани. Искам, уважаеми привърженици на Цар футбол и особено любители на Цар футбол и привърженици ревностни, но верни, казвам верни привърженици на нашия любим Чавдар Бяла Слатина, тази сряда от 19 часа, когато е 190-тото издание на единственото по рода си в цяла Северна България, специализирано спортно предаване Рава Спорт, загърбете всички ваши ангажименти
и какви ли не удоволствия, застанете пред вашите телевизори, за да научите от моя специален гост, умишлено няма да казвам неговото име, за да ви е безкрайно интересно, само като анонс, че е член на управителния съвет, кой доведе Чавдар до просешка тояга и каква ще бъде съдбата от тук на сетне на ПФК Чавдар Бяла Слатина. Сряда, 19.00 часа по телевизия Етарава. Три минути от началото на днешния двобой между домакините от Чавдар Бяла Слатина и гостуващия Септември Симитли. Резултата е 0-0. Внимание! Отлична проява, уважаеми зрители, както на 88-ми Мартин Симеонов и тук, уважаеми зрители, ДУСПА! ДУСПА! Опитват се гостите, но не чак до там, след като сами си направиха дивотията при тази контратака, грубо нарушение в наказателното поле на гостите от Симитли и главният съдия от Плевен Румен Христов отсъди най-тежкото наказание ДУСПА в полза на Чавдар Бяла Слатина. Виждам, че капитана Влади Василев с номер 9 си нагласява топката на точката за изпълнение на наказателния удар ДУСПА. А в момента главният съдия от Плевен, който поне до тази четвърта минута е непоколебим вземането на решение. Така че, внимание, сигнал, Влади Василев и гол! 1-1-0 за Чавдар Бяла Слатина. Великолепно, шеметно начало за нашите любимци от Чавдар. Време прекрасно за игра, слънчево време. Не е хладно чак толкова, че за да не виждаме и да дигнем яките на шубите, на балтоните. Напротив, слънце и то доста грее над стадион Чавдар. Четвърта минута, 1-0 за Чавдар, голмайстор от ДУСПА, капитана Влади Василев. Така и трябва да бъде, не трябва да улабват темпото домакините от Чавдар и ще трябва да натиснат здраво на педалите, за да постигнат много важна победа и, разбира се, да се изкачат стъпало по-нагоре във временното класиране, защото противника се окопитва тогава играе, когато му дадеш възможност, а Чавдар не трябва да позволява на гостите от Симитли да си вземат глътка въздуха. Номер 2 Методи Илиев. Орлин Орлинов преди малко технично върна на свой съотборник и там с глава капитана на гостите, шестицата Васил Кацарски върна на своя вратар Стоян Васев, който бе препариран от капитана на домакините Влади Василев в тази четвърта минута от бялата точка за 1-0. Пак казвам, вихрено начало за възпитаниците на Деян Божинов от местния Чавдар Бяла Слатина, така и трябва да бъде. Жалко, че двама основни футболисти в лицето на младата надежда от домакините Милен Тонев и Андонов са наказани и няма да вземат участие в днешния двобой. Според мен би следвало да има ъглов удар, точно така, отдясно на вратаря Васев. Или странично фърне, странично фърне. Топката преди това е напуснала очертанията на игралното поле и след това от рикошет мина през линията на вратата, но странично фърне. Внимание! Отбита топка в половината на домакините и там виждам вратаря Светослав Тошев излиза и лови. Подава на Камен Каменов.
нарушение в полза на домакините, изпълнене на свободния удар. Не, там беше Митко Красимиров преди малко. Каменов е в зоната на десния крайен защитник с добри изяви, откакто се завърна след операция и напълно възстановен. Се изявява добра светлина. Внимание, да видим дали ще се пребори. Няма нарушение. И топката напусна очертанията на терена. Аут симулира футболиста на гостите от Симитли. Явно опитваше се да хване главния съдия Румен Христов от Плевен в крачка, но това така и не стана. За сега отлично се справя в своя дебют младата съдийска надежда. Втори асистент Асен Крумов от Плевен, който прави дебют при това положение. Той явно, видимо, показа на главния арбитър, своя съгражданин Румен Христов, че симулира футболиста на гостите от Симитли и няма нарушение за наказателен удар ДУСПА. Подхлъзна се футболист на домакините и топката напусна очертанията. Страничо фърне на полза на гостите. Неточно центрирана топка и сега на свой ред са гостите от Симитли, открадната топка и сега контратака за отбора на Чавдар Бяла Слатина. Авантаж чудесно и с гърди двойката Методи Илия върна на своя вратар Стоян Васев. Васев пуска топката на земята, няма право да я лови втори път, иначе ще бъде отсъден с непрексован удар с крак силно напред, но и там защитник на домакините се прави добре. Отбита топка от Иван Балтов и отново топката е в притежение на домакините. Трябва да внимават своите действия, не се разбраха точно в този момент футболистите от ляво на защитата Митко Красимиров. И сега топка за двойката Методи Илиев в ляво, връща на Живко Атанасов. Това е футболист номер едно за 2010 на ПФК Чавдар Бяла Слатина. Преминал след два успешни сезона с екипа на Чавдар Бяла Слатина, син на световната ни хърделиска, световната шампионка Йорданка Донкова. Нарушение, ако не се лъжа, от страна на Живко Атанасов срещу номер 20, Орлинов. Не, преди това топката е напуснала очертанията на терена и след това е нарушението. Правилно решение на Румен Христов. Странично фърляне в полза на домакините. Камен Каменов към капитана Влади Василев. И отново топката е изчистена от седмицата. Антон Гущаров. Странично фърляне. Точно срещу официалната трибуна на стадион Чавдар Бяла Слатина. Камен Каменов. Топка за Орлинов. Атрактивен футболист и майстор техничар е Орлин Орлинов. За първи път дебютира като титуляр в зоната на левото крило. Сега центрирана топка в наказателно поле. Влади Василев с глава. Малко неудобно му дойде топката. А може би и слънцето светеше в очите му и високо над напречната града. Удар от вратата, зад топката, вратаря Стоян Васев от вратарското поле на 5.50. Седмицата Антон Гущаров надскочи и тук нарушение. Нарушение на футболист в зелено срещу Дилян Димитров извърши нарушение срещу седмицата Андон Гущаров на гостите и прексован удар далеч от вратаря Светослав Тошев, голкипера на домакините от Чавдар. Удара, прекия своен удар ще бъде изпълнен от Андон Гущаров, а в наказателното поле на домакините петима футболисти в черно от гостите. Избита топка, но не точно, там Иван Балтов и тъч в полза на домакините от Бяла Слатина.
Още един път нека погледнем хронометъра на екипа на Рава Спорт. 13-та минута от началото на двобоя тук на стадиона в Бяла Слатина. Чевдар Бяла Слатина до тази 14-та минута води в резултата с ранен гол на капитана си Влади Василев от Дуспа в 4-та минута за 1-0. Топка напред, но се изтегли Живко Атанасов. Живко Атанасов, далеч в дясно, оттам неточна игра и сега Митко Красимиров напред, но не успя да намери Мартин Симеонов. Все пак домакините връщат притежанието на топката. Венци Миленов, неточно прибързани действия, топка в ляво за седмицата Андон Гущеров. Да видим дали ще овладее центриране в наказателно поле и там с глава футболист в зелено чисти от домакините. Капитана Василев комбинира в ляво с Венци Миленов. Да видим, разиграват на сигурно футболистите на Чавдар. Топка за Камен Каменов. Камен Каменов прибърза. И Методи Илиев да видим, но там Живко Атанасов чисти. Каменов не успя Дилян Димитров да спре набега на футболиста на гостите. И тук нарушение на тройката Емил Грозев фронтално срещу вратата на домакините, пазен от Светослав Тошев. Слънцето блести в очите на вратарят Тошев, но е далеч от неговата врата. С номер 18 Атанас Николов може би ще изпълни този преслен удар. Да, точно така. Подканя Румен Христов, племенски арбитър, защитниците, т.е. футболистите трима на домакините от стената, да се оттегля внимание. Силен шут и толкова високо, както казва поговорката, високо в плесоко, а и оттатък виждам, че и орехите отдавна са обрулени. Удар от вратата. Светослав Тошев нагласява кожен от кълбо на вратарското поле на 5.50. Внимание, засилва се. Силен шут с десния крак, дълбоко в половината на гостите. Там с глава Влади Василев. Сега да видим Орлинов към свой съотборник в ляво Венци Миленов, но топката в момента е в притежание на вратаря на гостите Стоян Васев. Пуска е на тревата, отхлъзна се, падна, но все пак е прати в централната част на терена, където негов съотборник е отби. И отново бъркат домакините. Номер 18 Атанас Николов към седмицата в ляво Андон Гущеров. Разиграват двойката Методи Илиев. Центриране в наказателно поле. И там защитата Камен Каменов. Двойката Методи Илиев. Методи Илиев. Силен шут далеч в дясно, но много неточно. И там Митко Красимиров отби, но топката напусна очертанията на терена от така наречения Слънчев бряг и странично фърляне, изпълнене тъча и там нарушение на капитана Влади Василев. Не, умишлено, разбира се, той се и подхлъзна, пряк своя удар половината на домакините от Бяла Слатина. Минутата е 17-та от началото на този двобой, 13-ти кръг за първенството, Западна Б професионална футболна група с гол ранен в 4-та минута на капитана Влади Василев от Дуспа. Домакините от Бяла Слатина водят с 1-0. Между другото, уважаеми зрители, видях тук и нашите приятели от атомната ни столица. Внимание, силен шут и браво, браво на Светослав Тошев. Видях тук и треньора на вратарите Стефан Стайков, моят добър приятел, тринката и компания. Нека не ми се обижда, но той така е по-добре познат.
Драшко, наистина, те са тук не само да поддържат чавдар, а и поради проста причина, че малцина от отборите в аматьорския футбол В група се класираха следващия етап за Купа България, а в сряда е двобое на митичния стадион Христо Ботев край паметника на войводата край тихи бял Дунава в атомната ни столица Козлодуй. Възпитаниците на Предрак Пажин и на Стефан Стайков от местния Ботев Козлодуй, който върви уверено към първото спора за първото място. Внимание, силен шут, но и не точно. Така и трябва да бъде. В един матч Купа България, знаете, по-малките отбори от по-малките групи домакинстват, доколкото разбрах и от изпълнителният директор на клуба, екипа на Рава Спорт има специална покана да отрази това важно събитие в Козлодуй. Нека проследим тази атака. Прекали с соловите си акции. Футболи в зелено трябваше да комбинира със свой съотборник, за да се увенчае отбора на домакините с ново попадение. Така че на почивката предстои разговор с ръководството на телевизия Ета Рава, за да се договорят двете страни. И за нас екипа, който ръководи, уважаеми зрители на Рава Спорт, ще бъде чест да отразим това важно събитие не само за Северозападна България, а разбира се и за отборите ни от В група и най-вече за нашите приятели от Ботев Козлодуй. Топка за капитана има нарушение срещу Влади Василев. Не го направи умишлено защитник от гостите, но явно настъпи отзад футболист на домакините, в случая автора на единственото попадение до тази 20-та минута, капитана Влади Василев. Дано Влади Василев не е получил, той не е от футболистите, които симулират. Изправя се на крака Влади Василев, 11 срещу 11. И сега Методи Илиев остава топката да напусне очертанията на терена. Удар от вратата. Виждам, че и старши треньора на домакините Деян Божилов е на границата на треньорската зона, наблюдава зорко изявите на неговите възпитаници. Дано чавдар продължи в същия дух и до края на първите 45 минути, защо, както се казва на футболен език, не опече работата си с един, защо не, и да стигне до класическото 3-0. Така мисля аз, така мислите и вие, уважаеми зрители, а какво мислят футболистите на Чавдар Бяла Слатина, ще разберем. Нарушение срещу Орлин Орлинов, пряк свободен удар в половината на домакините. Този свободен удар, внимание, комбинация между футболиста на домакиница, да видим какво ще, не е много прибързано оттатък. Красимиров реши, че топката ще стигне по предназначение. Връщат си и нарушение срещу футболист зелено, в случая Чавдар Бяла Слатина. Пряк свободен удар веднага е изпълнен и сега върната топка към вратаря. Светослав Тошев няма право да е лови. Силен шут на Тошев напред към Венци Миленов и правилно плевенски арбитър Румен Христов отсъди пряк свободен удар, не чисто и игра футболист на гостите от Симитли. Камен Каменов. Силен шут напред, да видим дали много, много силно.
силна топка, правилно се е досва Орлин Орлинов, няма как да овладее тази топка, иначе ще да стане доста интересно и напечено пред вратата на Стоян Васев, голкипера на гостите. Внимание! Самоотвержена игра на футболист в зелено и топката напусна очертанията на терена, ъглов удар в дясно на вратаря Светослав Тошев, а щатният изпълнител на свободните удари в състава на гостите от Симитли и ъглови удар, това е Андон Гущеров. Внимание! Четирма футболисти на гостите, отбита топка там отново, все още, но сбъркаха гостите, не биваше да бърза футболист в зелено, тъй като нямаше негов съотборник в централната част на терена, продължава да владее топката Гущеров към номер 22, това е Иван Балтанов. Внимание, двойката Илиев. Не много точно и топката напусна очертанията на терена далеч в ляво от вратите на Светослав Тошев. Удар от вратата, отново вратаря на домакините Тошев ще изпълни удар от вратата. Сигнал на главния арбитър Румен Христов. Силен шут дълбоко в половината, много високо беше и не успя капитана Влади Василев да овладее топката, но там нарушение от футболист зелено и свободен удар в полза на гостите. Отново сбъркаха гостите с топка, браво на Орлин Орлинов. Яни Маркови ги прави Орлин Орлинов. За първи път пък казвам до този момент с великолепни изяви и играе като титуляр. Центрирале в наказателното поле, но Живко Атанасов изпревари капитана Влади Василев. Но все пак странично фърляне. Виждам, че гостите с 10 души на терена и явно е получил контузия в лявата си ръка на китката Методи Илиев с номер 2 и в момента гостите с човек по-малко. Камен Каменов, центриране в наказателното поле, но на кого? Там няма футболист от неговия отбор. И сега топката напусна очертанията. Внимание! Симеон Къчевски внук привлече вниманието на своя колега Румен Христов и 11 срещу 11. Превързана е лявата ръка на Методи Илиев. Двойката на гостите явно при падането той е получил някакво изклъчване. Дано няма и сериозни контузии в ръката му. Илиев от кръка му топката напусна очертанията на терена, тъжва полза на домакините. Камен Каменов в половината на гостите и тук Живко Атанасов чисти в пореден тъч точно срещу резервната скамейка на Чевдар Бяла Слатина. Камен Каменов. Наточно и сега гостите напред виждам с номер 18 Атанас Николов, но самичък и много прибързани действия. Топката бързо стигна до вратаря Стоян Васев. Той от ръка на свой съотборник и сега далеч в ляво тук сбъркаха гостите, но все пак нарушение от страна на домакините и отсъден свободен удар в полза на отбора на Септември Симитли. Сбърка номер 7 Антон Гущеров, са контратака, внимание и чудесна изява. Трябваше да се пребори капитана Влади Василев, иначе Орлин Орлинов за пореден път показа. Не,
Това е двойката, да, точно така. Орлин Орлинов направи на Фльонга своите двама пазачи и пусна много хитро зад гърба на Живко Атанасов, но не можа да се пребори капитана Влади Василев и да остане очи в очи с капитана Стоян Васев. Продължават гостите. Иван Балтанов. Топка в зоната на десното крило. Там Ивайло Лазаров, не Асен Топузов бе този, но не успяха да... И сега контратака в зоната на левото крило. Да видим какво ще стане. Трима срещу трима. Трябваше там двойката Методи Илиев отби с глава. Няма нарушение. Венци Миленов, контратака. Отново владеят сигурно футболиста на Чавдар топката. Изпуснаха. Може би щеш да попадне топката в вратата на гостите. Отново зад Стоян Васев за 2-0, но все пак добре владее топката футболиста на Чавдар Камен Каменов. Странично фърлене. Камен Каменов, да видим капитана Влади Василев, силен шут и там футболист на гостите чисти, но след рикошет топката се отби в крака на капитана Влади Василев, тъч в полза на гостите от Симитли. Камен Каменов сега сбъркаха. Внимание! Да видим, внимание! Тук владее Орлин Орлинов топката, продължава да ги прави луди. Центрира в наказателното поле, но пък там Иван Балтов отби с глава. Все още не е преминала опасността, но ето че контратака в полза на гостите. Сбъркаха футболистите на домакините, не на гостите от Септември Симитли. И сега контратака в зоната на левото крило. Няма нарушение. И сега пък от на свой ред гостуващия тим се опитва да направи нещо съществено Иван Балтов, но изгуби и сега контратака отново в ползата на, в полза на домакините от Чавдар. Орлин Орлинов много добре работи осмицата Венци Миленов. И тук двойката Методи Илиев чисти извън пределите на игралното поле. Странично фърлене зад топката. Камен Каменов. Капитана Влади Василев. Тъч в полза на гостуващия тим. 31 минути от началото на двобоя тук на стадион Чавдар Бяла Слатина. 13-ти кръг, западна бе професионална. Чавдар Бяла Слатина до този момент продължава да води с резултат 1-0 още в четвъртата минута. И тук, двойката Методи Илиев грубо фаулира футболист на домакините на осмицата Венци Миленов. Пряк свой удар зад топката. Тихомир Тодоров. Внимание! Трима души от домакините вътре в наказателното поле. Двама пред наказателното поле. Зад топката е Тихомир Тодоров. Внимание! Центриране в наказателно поле. Внимание! И за една бройка да изпусне
топката зад гърба си и да спре в мрежата. Отново контратака, много добре се развива атаката в зоната на левото крило. Внимание, шут от воле и на около 15 метра в дясно на вратаря Стоян Васев в аут. 33-та минута на първите 45 минути. Чавдар Бяла Слатина продължава да води с резултат 1-0. Нарушение на Тихомир Тодоров в половината на домакините. Изпълни Илиев отново. Методи Илиев. Сега не се разбраха. Внимание! И удар от вратата. Не се разбраха Емил Грозев. Удар от вратата. Вратарят Светослав Тошев. Внимание, засилва се. Силен шут с десния крак. Дълбоко в половината на гостите. Не успява. И сега внимание, опасно центриране в наказателното поле. Много неточно и встрани от дясно на вратаря Светослав Тошев. Удар от вратата. Не бърза голкипера на домакините. Внимание! Отново силен шут. Отбита топка от футболист на гостите и там номер 23 Антон Мангурев изкара топката в удар от вратата, странично фърляне, тъч в полза на домакините. Ето че топката бързо се прехвърли в наказателно поле. Вратаря Васев прехвърли, отново загубиха прибързано номер 15 от домакините Тихомир Тодоров. От там Орлин Орлинов много силно топка не успя да овладее топката и сега отново се опитват борба за владение на топката. Мангурев към двойката Илиев. Отново много неточно и вратарят Светослав Тошев, не обезпокояван от никой, овладява топката сигурно в своите ръце. 36 минути от началото на двубоя на първата час, 13-ти кръг, Западна бе професионална футболна група. Чавдар Бяла Слатина продължава да води с 1-0 с дуспа на капитана Влади Василев в четвърта минута. Разиграват, внимание, сега центриране в наказателното поле и топката на пусна в удар от вратата. Безупречен е дебютанта като асистент в професионалния футбол Асен Крумов. Точен, до сега безупречен. Центриране в половината на домакините. Да видим. И тук отново топката е във владение на домакините. Разиграват напред. И сега да видим дали Миленов комбинират. Да видим Орлин Орлинов. И тук нарушение обаче на 15-ти номер Тихомир Тодоров.
Тихомир Тодоров отсъжда прецовен удар, нарушение. Илиев. Не, Живко Атанасов изпрати топката към Мангурев. Сега Илиев. Илиев продължава, центрира. Илиев, внимание в наказателното поле. И гол. Неразбирателство между защитата и гост, неговия съотборник в защита и вратаря Светослав Тошев. Един на един. Жалко, жалко. Сбъркаха в грешка и на вратарят Тошев и на защитата. И така, уважаеми зрители, резултата е изравнен. Голмайстор Ивайло Лазаров в 38-та минута. Един на един. Жалко, това беше единственото най-опасно положение пред вратата на домакините и сбъркаха домакините. Извиква Румен Христов, футболист на гостите. Ще има и жълт картон. Абсолютно правилно. Жълт картон за номер 23. Трис девета минута. Жълт картон за Антон Мангурев. Контратака, продължават и удар от вратата, аут. Вратаря на гостите, Стоян Васев. Внимание, шут, странната част на терена, отбита топка, внимание с глава. И тук нарушение. Нарушение срещу Венци Миленов. Праксован удар. Не, това Митко Красимиров. Внимание, Камен Каменов. Шут на тройката, Емил Грозев. Продължават да владеят топката. Внимание, много хитро. Контратака и тук няма нарушение. Не трябваше да пада. Не мога да кажа дали умишлено или не, но нямаше нарушение. Тук осмицата на домакините, Венци Миленов. Топката се отби и са номер 18 от Николов Атанас. Центриране в наказателно поле е много неточно и топката е във владение на домакините. Влади Василев в ляво там на Делян Димитров. Тъч в полза на домакините. Не трябваше така елементарно да изгуби владението на топката. Контратака, 4 срещу 3, центриране в наказателното поле, но с глава защитник на домакините, чисти в тъч. 3 минути до края на първите 45 минути. Резултата между отбора на Чавдар
Бяла Слатина и Септември Симитли е 1-1 в четвърта минута. Капитана Влади Василев от Дуспа. Ранен гол 1-0. А преди малко груба грешка в защита и вратаря Светослав Тошев не се разбраха. И в 38-та минута номер 25 Ивайло Лазаров изравни резултата 1-1. Две минути остават до края на редовните 45. Прибързат действията домакините. Страхотен удар отдалече на номер 18. Атанас Николов право в ръцете на вратаря Светослав Тошев. Камен Каменов. Камен Каменов, Орлин Орлинов, Камен Каменов, внимание! Вратаря... Вратаря на домакините Влади Василев спечели тъч в полза на домакините. Камен Каменов тъч в полза Влади Василев. Внимание! Двама срещу Влади Василев. И топката напусна очертанията в тъч в полза на домакините от Чавдар. Камен Каменов. Миленов разиграват тъч. Камен Каменов към Влади Василев, капитана на Чавдар. Продължава да овладява топката и ето че двойката Методи Илиев чисти тъч в полза на Чавдар. Една минута до края на първите 45 минути. Продължава резултата да е 1-1 между Чавдар Бяла Слатина и Септември Симитли. Внимание! Центриране в наказателното поле. Рикошет и право в ръцете на вратаря Стоян Васев. Продължават да владеят топката. Нарушение. Нарушение срещу футболист на Чавдар Бяла Слатина. Диан Димитров, внимание, центриране в наказателното поле, внимание, тук капитана на домакините Влади Василев продължават да видим, разиграват добре, тук внимание, шут и ъгов удар. За една бройка, както се казва, топката е едва не тупна зад гърба на вратаря Стоян Васев за 2-1 за домакините. Ъглов удар в полза на Чавдар. Центриране в наказателно поле, шут, но и нарушение в наказателното поле. Праксуван удар. Една минута продължение. Остават 30 секунди до края на първата част от двобоя между отборите на Чавдар Бяла Слатина, Септември Симитли 1-1. Нарушение, нарушение. Центрира много точно младока, младата съдийска надежда Асен Крумов, дебютант. Браво, браво, безупречно това младо момче като първи стенд. Край на първите 45 минути. След кратка пауза отново ще се чуем и видим на стадион Чавдар в Бяла Слатина. Уважаеми зрители на Рава Спорт, след кратко, може би секунди,
ще започне и второто полувреме на футболната среща, 13-ти кръг, западна Б-професионална, между отборите на Чавдар Бяла Слатина, Септември Симитли. На почивката двата отбора се оттеглиха при резултат 1-1, като първо домакините поведоха още с ранен гол, четвърта минута от Дуспа, 1-0 за Чавдар, капитана Влади Василев. И след груба грешка на защита и вратаря Светослав Тошев от домакините, резултата стана 1-1. Гол майстор за гостите Лазаров. Чухте и началния съдийски сигнал на вторите 45 минути, даден от главния арбитър от Плевен Румен Христов. Отбита топка от гостите от Симитли, много неточно, и сега контратака, Орлин Орлинов ляво, внимание в наказателното поле, да видим трима срещу един, разиграване, шут на номер 22, Влади Симеонов от домакините, право в ръцете на вратаря на гостите Стоян Вацев. Капитана Василев. Много неточна топка и право в ръцете на вратарят на гостите, капитана Васил Кацарски. Отбита топка, 22 номер, Балтов отби. Топката е във владение на гостите от Септември Симитли. Върната топка, тройката Живко Атанасов, Балтов и нарушение, прексобен удар в полза на гостите от Симитли. Още един път съставите на двата отбора, отбора на домакините на вратата с номер 1 Светослав Тошев, 16, Камен Каменов, 3, Емил Грозев, 13, Митко Красимиров, 88, Мартин Симеонов, 22, Влади Симеонов, 15, Тихомир Тодоров, 20, Орлин Орлинов, номер 8 Венци Миленов, 77, Дилян Димитров и с номер 9 капитана на домакините на Чавдар Влади Василев. Отбора на гостите на вратата с номер 1 Стоян Васев, 20, Асен Топузо, 3, Живко Атанасов, 2, Методи Илиев, 6, капитана Васил Кацарски, 22, Иван Балтов, 23, Антон Мангурев, 7, Андон Гущеров, 25, Ивайло Лазаров, 18, Атанас Николов, 79, Калайон Стоянов. Футболист на домакините от Чавдар лежи на терена, това е. Но авантаж, това бе Дилян Димитров. Внимание, Орлин Орлинов, внимание, лъже Орлин Орлинов. На клуб в наказателното поле центрира, но там отбита топка. Отново е във владение на номер 77 Дилян Димитров. Контратака в дясно и тук нарушение, нарушение в полза на гостите от Симитли. Пряксовен удар в тяхната половина, в тяхна полза. Силен шут напред, там отбита топка от футболист на домакините. Силен шут напред към капитана Влади Василев с глава, но там няма негов съотборник и от него топката е центрирана пред наказателно поле на домакините. Отбита топка, внимание, и тук нарушение. Нарушение срещу футболист на домакините. Това бе осмицата Венцислав Миленов. Митко Красимиров пред малко, отбита топка, топката е във владение на футболист на гостите и нарушение срещу автора на изравнителното попадение за гостите от Симитли, номер 25, Ивайло Лазаров. Изпълнено е свободния удар, топката, Антон Топузов в ляво и губят топката, гостите все пак
комбинират помежду си футболистите на домакините. Влади Василев от Смитста на домакините, Венци Миленов, Орлин Орлинов и тъч в полза на домакините. Орлин Орлинов към капитана Венци Василев. Влади Василев оттатка, бори се и удар от вратата. Вратарът на гостите Стоян Васев ще изпълни удар от вратата. Вратарското поле на 5.50. Внимание, засила се, силен шут с десния крак. Не много добре отбита топка, но все пак тя попадна във владение на футболист от гостите. В ляво седмицата Гущеров. Лъже двама и номер 77 Дилян Димитров чисти в тъч в полза на гостите. Изпълнен е свободния удар Топузов. Внимание! И тук лови топката Светослав Тошев, вратарят на домакините. Подканя своите съотборници в защита да се изтеглят напред. Силен шут, десния крак към Влади Василев с глава отбита топка. И тук Мартин Симеонов отби. Няма нарушение. Внимание! Ивайло Лазаров губи топката. Отбита топка. Тук номер 13 Митко Красимиров отби. Владение на топката в лицето на Венци Миленов. Далеч в дясно, там Камен Каменов. Атакува Камен Каменов, лъже, подклъжна се, но все пак топката е във владение на футболист от домакините. Камен Каменов. И от крака на Камен Каменов удар от вратата. Временно футболистите на Чавдар Бяла Слатина с човек по-малко на терена, лекарска помощ за футболист на домакините. Ако не се лъжа, това е номер 13 Митко Красимиров. И той като Методи Илиев, двойката на гостите, е получил контузия в дясната ръка. 11 срещу 11. Това е номер 88, който получи лека контузия в дясната ръка. Мартин Симеонов. Отбита топка. Там Илиев. Силен шут напред. Отбита топка от Дилян Димитров. И сега контратака за домакините. Центриране в наказателното поле, но там Орлинов не успя да овладее топката и да застраши вратата на гостите, пазена от Стоян Васев. Тъч в полза на гостите от Симитли. Изпълнено страничното фърлене. Отбита топка с глава Влади Василев, капитана на домакините. Внимание! В ляво, тук напредва осмицата Венцислав Миленов, но топката му е отнета в последния момент от автора на изравнителния гол във вратата на домакините Ивайло Лазаров. Мартин Симеонов отби, прибързани действия, отново топката е във владение на гостите от Септември Симитли, в зоната на левото крило, там седмицата Андон Гущеров. И още един път на вашето внимание, нека проследим тази контратака. Двама на двама, внимание! Бомбен удар от движение на Орлин Орлинов и на метър, метър и половина над напречната града, удар от вратата.
И отново, уважаеми зрители на Рава Спорта, не пропускайте в сряда от 19 часа да застанете пред вашите телевизори, за да наблюдавате 109-то издание на единственото по рода си в цяла Северо-Западна България специализирано спортно предаване Рава Спорт. Моя специален гост на това 190-то издание на Рава Спорт, за да разберете какво всъщност става с ПФК Чавдар, с мъжкият им на Чавдар Бяла Слатина, детско-юношеската школа, ще го бъде ли, няма да го бъде, и най-вече кой доведе Чавдар Бяла Слатина до тази просешка тояга, тази немотия. Няма повече да ви казвам нищо, защото няма да ви бъде интересно, но най-сетне ще разберете истината за Чавдар Бяла Слатина, кой крив, кой прав. Смяна в отбора на гостите от Септември Симитли. В тази минута играта напусна с номер 25, автора на изравнителното попадение, Ивайло Лазаров, а до края на двобоя Цветан Николов с номер 17 в тази 57-ма минута. И уважаеми зрители на Рава Спорт, една прекрасна спортна новина, а тя долетя от комфортната, кокетната спортна зала природо-математическа гимназия в областния град Враца, където вчера и днес се проведе областно първенство. Регионално първенство по мини-волейбол, участието на 10 отбора, а отбора на Чавдар Бяла Слатина за момиченца. Нека проследим тази атака и ще продължа за новината. Отбита топка от футболист на гостите. Няма нарушение, внимание, и отбита топка, ъглов удар отляво на вратаря Светослав Тошев. Ъглов удар в полза на гостите от Симитли. А отбора на Чавдар Бяла Слатина е първи, уважаеми зрители на Рава Спорт, честито на бъдещите волейболни звезди от доказаната школа по волейбол в град Бяла Слатина. Втори е отбора на град Луковит, а трети домакините, забележете, от град Враца.
Има можещи, има и неможещи. Браво на отбора на Чавдар Бяла Слатина. Внимание! И сега контратака в дясно, капитана на домакините Влади Василев. В зоната на десното крило, да видим центриране в наказателното поле в ляво, удар с глава, внимание Орлин Орлинов, внимание, шут на Влади Василев и право в краката на защитник на гостите, топката е отбита, но все пак е в притежание на домакините и тук нарушение срещу Номер 15 от домакините, това е Тихомир Тодоров, пряк свободен удар от дясно на вратаря Стоян Васев. 6 души в зелено от домакините в наказателното поле на гостите от Септември Симитли. Защита на стена от 2 души, очаква се и сигнала на главния арбитър от Плевен Румен Христов. Прави предупреждение главният арбитър Румен Христов на футболистите от гостуващия тим, за да няма блъсканица в наказателното поле. Ето го и началният съдийски сигнал за изпълнение на свободния удар. Внимание! И ъглов удар. Вратарят Стоян Васев отби топката извън очертанията на игралното поле. Топката напусна отляво неговата врата. Ъглов удар отляво на вратаря Стоян Васев. 6 души в наказателното поле. Внимание Влади Василев. Внимание удар от воле на Камен Каменов. Все пак опасността не е преминала. Шут на осмицата, Венцислав Миленов, реагират зрителите за ДУСПА, удар от непосредствена близост. Продължава атаката за домакините, отбита топка. Камен Каменов. Не, там тройката е Емил Грозев, сега тъч в полза на домакините от Чавдар. Трябва да осъществят мощна атака домакините от Чавдар, ако искат да се поздравят с второ попадение в противниковата врата и да поедат в резултата. Иначе за сега само един жълт картон, номер 23, Антон Мангурев от гостите в 39-та минута. Тъч в полза на домакините от Бяла Слатина. В наказателното поле отбита топка, внимание, удар на осмицата Миленов. Миленов с топката подхлъзна се, падна, отбита топка, тук Николов. Сега да видим контратака, номер 17, Цветан Николов. Заменил в 57-та минута автора на единственото попадение изравнителен гол от гостите Ивайло Лазаров. Номер 13 Красимиров връща на вратаря Светослав Тошев. Показва старши треньора на домакините Деян Божилов на своите възпитаници точно как трябва да реагира. Внимание! Нарушение! Нарушение на капитана Василев. Пряк свободен удар в полза на бранещия стим в случая Септември Симитли. Вратарят Стоян Васев зад топката. Шут с десния крак, дълбоко в половината на домакините, отбита топка, отново във владение на футболист от гостуващия тим, в случая Антон Мангурев. Контратака. Осмицата Миленов. Миленов все още владее топката, съзрява Орлин Орлинов. Орлин Орлинов тук. Не, това беше 22-и номер Владислав Симеонов.
Внимание! Топка, да видим какво ще стане. Малко-малко не достигна в ляво на Венци Миленов да изпревари вратаря на гостите Стоян Васев и да прати топката зад гърба му. Тройката на домакините Емил Грозев чисти в тъч. Та минута от началото на двобоя. Чавдар Бяла Слатина, Септември Симитли, 1-1. 13-ти кръг, западна бе професионална футболна група. Изпълнено страничното фърляне от страна на гостите. С номер 22 Балтов, отбита топка. И сега на свой ред Влади Симеонов не успя да намери точно Орлин Орлинов. Разиграват гостите от Симитли. Силен шут напред. Отбита топка все още в владение на гостите. Топка в дясно зад Стан Николов. Центрирана извън очертанията на терена. Удар от вратата. 1-1 продължава да е резултата. 1-0 още в четвърта минута. Раден гол на капитана Влади Василев от Дуспа за 1-0 в 38-та. След колективна грешка начало с вратаря Светослав Тошев. Ивайло Лазаров от гостите успя да изравни 1-1, при който резултат до този момент продължават нарушения от страна на Митко Красимиров. Пряк свободен удар в половината на домакините от Бяла Слатина. Петима души от гостите са в наказателното поле на домакините. Виждам, че се подготвя смяна, две смени в отбора на домакините. Центриране в наказателното поле и там тройката Емил Грозев чисти в ъглов удар с глава. Подготвят се две смени в състава на домакините. Ъглов удар зад топката, двойката Методи Илиев от дясно на вратаря Светослав Тошев. Четирма души в черен екип от Симитлис в наказателното поле пред вратаря Тошев. Центриране, внимание и там от гърба на футболист на гостуващия тим топката напуска в дясно в аут. Виждам, че и помощник треньора на Чавдар Едката заяви пред четвъртия арбитър от Враца Симеон Къчевски внук за предстоящите две смени. Продължават и нарушение. Нарушение на около 18 метра най-много фронтално срещу вратата на гостите, пазено от Стоян Васев. Пряк свободен удар. Отсъди в полза на домакините главният арбитър Румен Христов и жълт картон за номер 17. Жълт картон в 68-та минута за номер 17 Цветан Николов край страничната линия от домакините с номер 10 Стефан Лачов и с номер 80 Явор Тричков. Внимание, стена от петима души от гостуващия тим на Септември. Очаква се и сигнал от страна на главния арбитър зад топката Орлин Орлинов. Внимание, сигнал на Румен Христов. Внимание, фалцова топка и право в ръцете на Стоян Васев от страна на изпълняващия Орлин Орлинов, който се ядосва, че топката не навести вратата на Стоян Васев, голкипера на Септември Симитли.
Не точно, отбита топка и тук нарушение от страна на осмицата Венци Миленов. Ето е и смяната в игра, напуска играта номер 22, това е Влади Симеонов. На негово място с номер 10 Стефан Лачов. В тази 75-та минута Явор Тричков влезе в игра, а играта напусна номер 15 Тихомир Тодоров. И така, уважаеми зрители, две смени едновременно. Играта напусна Влади Симеонов, на негово място до края с номер 10 Стефан Лачов и, разбира се, номер 15 Тихомир Тодоров, втората смяна в отбора на домакините от Чавдар, на негово място с номер 80 Явор Тричков. Внимание! Страхотен удар от движение извън наказателното поле и блестяща изява на вратаря на домакините Светлав Тошев с летящ плонш и избит топката извън очертанията на терена ъглов удар от ляво на вратата на домакините, пазена от Светлав Тошев. Внимание, Андон Гущеров, центриран в наказателното поле и там се бе върнал в помощ на защитата капитана Влади Василев. Отбита топка сега напред Орлин Орлинов и нарушение. Пряксова удар в полза на домакините от Чавдар Бяла Слатина. Централната част на терена тук на стадион Чавдар. Продължава слънцето да грее над стадион Чавдар. Мартин Симеонов. Сега да видим как се развият нещата в ляво. И топката напусна очертанията, удар от вратата. Втора минута. Продължава резултата да е 1-1. Негодуват част от зрителите, както чувате. Умишлено бават топката футболистите на Септември Симитли. Контратака в зоната на левото крило. Гущеров центрира право в ръцете на вратаря Светлав Тошев. Бързо комбинира топка за осмицата в става на домакините Миленов и номер 17 резервата Светан Николов изчисти топката в номер 88 Мартин Симеонов. Топка сега шут, аплодисменти за Стефан Лачов, който от движение нанес топката в горния лев ъгъл, но и вратарят на гостите Стоян Васев успя да улови кожен от кълбо. Силен шут с десния крак, дълбоко в половината на домакините, отбита топка отново. Сега Влади Василев, капитана на Чавдар. И нарушение от страна на номер 77 Дилян Димитров. Прав свой удар, веднага е изпълнен свободния удар в полза на гостуващия тим. 74-та минута от началото на двобоя, 13-ти кръг, Западна бе професионална футболна група, Чавдар Бяла Слатина 1, Септември Симитли 1.
Поне за сега домакините от Чавдар упражняват натиск срещу отбора на гостите от Симитли, но отново нарушение срещу футболист на гостуващия тим, прексовен удар в собствената им половина. Центъв, засада, непрексовен удар. Няма защо да се лови за главата. Антон Гущеров с номер 7. Абсолютно зад крайната защита. Виждам, че Светлин Савчев, етката, отива, прави заявка за трета смена в състава на Чавдар. Да видим кой ще бъде участник до края на двобоя като трета последна смяна в състава на Чавдар. И сега контратака, топка в ляво, не е успява да стигне, но този път осмицата Миленов. Миленов тъчва в полза на домакините. Малко грубичко заиграха гостите от Симитли. Центрира високо над напречната града. Край стрелища линия номер 17, Цветелин Цветков. Трета последна смяна в отбора на домакините. Край стрелища линия Цветелин Цветков. Топката трябва да излезе извън очертанията на терена. При спряна игра ще бъде извършена по правилник и смяната. Внимание! Ъглов удар. И точно в този момент трета последна смяна в отбора на домакините. Номер 17 заменя номер 22. Не. Номер 20 напуска. Това е Орлин Орлинов. Аплодисменти за Орлин Орлинов в тази 77-ма минута. Орлин Орлинов напуска играта до края с номер 17 в игра в отбора на Чавдар, Цветелин Цветков. Сигурно овладя топката в ръцете Светослав Тошев. Нарушение срещу футболист на домакините. Прексован удар в половината на гостите от Симитли. Трима, четирима, петима, шестима футболисти в наказателното поле от отбора на Чавдар. Внимание! Предупреждава главният арбитър от правен Румен Христов. Ето го и сигнал. Внимание, центрирана в наказателно поле, отбита топка, изчистена. Трябваше малко по-високо да бъде центрирана топката в наказателно поле. Светослав Тошев към капитана Влади Василев с ръка, футболист от гостуващия тим. Отби топката, прексовен удар. Отново в наказателното поле петима души в зелено зад топката осмицата Венцислав Миленов. Шестима души, дори и тройката Грозев в наказателното поле. Шестима души, очаква се стена от двама души от гостуващия тим. Сигнал. Центриране на Миленов. Внимание в наказателното поле на около метър над напречната града. Удар от вратата. Според домакините претендират за ъглов удар. Жълт картон за капитана Влади Василев. В тази 79-та минута жълт картон за капитана на домакините Владислав Василев. Явно не издържат нервите на футболистите.
но могат да съжаляват, че такава грешка направиха, допуснаха. Внимание, шут извън наказателно поле на вратаря Стоян Васев. Топката е в централната част на терена във владение на домакините. Топка за номер 17 Цветков неточна и сега на свой ред гостите от Симитли поемат атака. Губят тук Цветков отне топката и сега контратака за домакините. Прибързано малко Мартин Симеонов. Тъч в полза на гостите от Симитли. Двойката Методи Илиев. Резултата е един на един до този момент. Удар от вратата. Ядосва се капитана Василев, но от кръка му топката напусна очертанията. Вляво от вратата на гостите пазен от Стоян Васев. Аут. Зад топката вратаря Стоян Васев. Силен шут с десния крак в половината на домакините. Отбита топка. Внимание, засада! Непряк свободен удар. Зад крайната защита Антон Гущеров. Високо вдигнати ръце от страна на Гущеров. Прави само признание. Иначе, може би, ако реагира, както преди малко реагира капитана на домакините, Влади Василев, бе декориран в жълто, веднага щеше да бъде декориран в жълто и седмицата Антон Гущеров. Овладяват топката домакините, Мартин Симеонов, дясно, срещу него седмицата Гущеров. Бързат открадната топка. Внимание! Тук не последва свирков сигнал на Румен Христов и контратака за гостите от Симитли. Внимание! Трима на трима. Центриране в наказателно поле. Там номер 17. Внимание! Шут с глава и великолепна изява на вратаря Светослав Тошев, който под напречната града изчисти топката в ъгъл удар от дясно на неговата врата. Продължава да лежи на терена вратарят Светослав Тошев, дано не е получил контузия. Главният съдия Румен Христов е при него. Дано няма контузии, тъй като смените вече са извършени и трите в отбора на домакините. Центриране, разбъркване, внимание, шут над напречната града, удар от вратата. 8 минути остават до края на редовните 90. Чевдар Бяла Слатина срещу Септември Симитли 1 на 1. Силен шут на Тошев. Централната част на терена, отбита топка, отново стане притежание на вратаря Светослав Тошев с ръка в ляво от него Симеонов. Симеонов напред, отбита топка, Влади Василев капитана. Не, това е Лачов. Лачов комбинира със свой съотборник. Внимание! Там Дилян Димитров, ако се не лъжа, отбита топка от футболист на гостите. Тъч в полза на Чавдар. Стопката Симеонов. Към кой? Комбинация Лачов и от крака. Не, Лачов все още владее топката. Внимание, Лачов с петичка към номер 17 от гостите Никол, който чисти с глава. Хъглов удар от дясно на вратаря Стоян Васев. Шестима души, седмина души в Зеленов, наказателното поле на гостите. Центриране в наказателното поле, там отбита топка. Продължават домакините да владеят топката. Много хитро Миленов към Лачов отново и аут. Подхлъзна се Лачов и топката го изпревари и напусна очертанията. Топка в ляво за Илиев. Контратака Гущеров.
Опитват се гостите от Симитли, разиграват на сигурно. Са, топка за номер 22, Балтов. И сега Лачов. Много добре в дясно към Миленов. Миленов сега, да видим какво ще направи. Центрира в наказателното поле. Дуспа! Дуспа! Реагират остро футболистите на Симитли, но няма защо да реагират, след като футболист в черно, в стремеж си да отбие топката, е удари с ръка, ще има и картон. Продължават да реагират футболистите на гостите, там виждам и Илиев, и седмицата Гущеров. Абсолютно нарушение, Дуспа. Няма защо да реагират и от щаба на гостите от Симитли. Виждам, че четвъртия съдия от врата, Симеон Къчовски внук, предупреждава ръководството, треньорския щаб. Дуспа. Втора дуспа в днешния двобой, абсолютно 1000%, както и първата. Зад топката отново капитана Влади Василев срещу вратаря Стоян Васев. Сигнал, внимание, засилване на Василев. Шут и гол! Гол! Гол, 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 гол! 2-1 за Чавдар. В тази 86-та минута, аплодисменти за всички, дори цялата резервна скамейка, начало с треньора Деян Божилов, Анатолий Тонов, поздравяват футболиста на Чавдар. Два на един от Дуспа. Продължават да си мърморят. То 17-ти номер Цветан Николов. Има вече един жълт картон, вече е напъпил за втори и директно червен. След това в последствие няма защо да мрънкят футболистите на Симитли. Абсолютна Дуспа. Справедливо решение на главния арбитър Румен Христов от Плевен. До този момент ръководи принципно, безупречно този двобой. 13-ти кръг, Западна Б професионална футболна група, Чавдар 2, Септември Симитли 1. И тъч в полза на домакините. Продължава да се разправа 17-ти номер. И трябва да привлече внимание, обижда. Няма начин. Втори жълт и червен. Вън! Вън престъпника от отбора на гостите Цветан Николов. Настройва публиката срещу себе си. Не виждам тази реакция. Простотия от страна на гостите от Симитли. Номер 17. Цветан Николов, втори жълт и респективно червен. Сам си изпроси. В тази 89-та минута. Отгоре па на това и реагират футболистите на Симитли. Абсолютна простотия и престъпление от страна на Цветан Николов, номер 17, който в 57-та минута замени Ивайло Лазаров.
за да стигне до тази 89-та за втори жълт и червен картон. Не виждам основание да реагира по този начин. Започнаха и грубите изяви на състезателите от септември Симитли. Номер 88 е фаулиран. 88 номер Мартин Симеонов. Очаква се всеки момент четвъртия съдия Симеон Качулски внук да вдигне и табелата с времето за доиграване. Виждам, ако се налъжа, 6 минути, да, 6 минути време за доиграване, в които Чавдар трябва да покаже внимание. Номер 17 от домакините. Отбита топка, прибързани действия. Цветков не успя да намери. Продължава да играят гостите от Симитли с 10 човека заради червения картон. 89-та минута на Цветан Николов. Центриране и нарушение на футболист на госта от Симитли. 6 минути до игрално време, така че неоснователна реакция от резената скамейка на госта от Симитли. Просто такова държание отдавна не бех наблюдавал на футболисти, и то в професионалния футбол, в случая на резервата Цветан Николов. Тъч в полза на домакините. 5 минути до края на двобоя тук на стадион Чавдар. Виждам, че помежду си, както делегата господин Валентин Радев от Перник, така и съдийския наблюдател господин Кирил Младенов от София, преди малко те са долу на пистата и взимат крути мерки против действията на, особено на футболистите и щаба на гостите от Симитли. Ще удържат ли футболистите на домакините 11 срещу 10? Влади Василев, нарушение срещу капитана Влади Василев от футболист на гостуващия тим Атанас Никол с номер 18. Продължава да лежи, виждам, че и дежурният лекар, лекара на отбора на Чавдар Бяла Слатина, Магиловски, излиза да оказва първа медицинска помощ на капитана Влади Василев, който получи удар в тила. Но явно не е сериозна контузията, така че доктор Багеловски извежда капитана Василев извън игралното поле, за да му окаже медицинска помощ. Внимание, центриране в наказателното поле, шут и ъглов удар. Ъглов удар. Изчисти Иван Балтов топката отляво на вратаря Стоян Васев. Уилов удар. Деветата минута или 94-та минута. Отдаденото 6-минутно продължение. Не бързат футболистите на Чавдар да изпълнят страничното сфърляне от към успешния дебют на, на втори асистент, младията съдийска надежда Асен Крумов от Плевен. Стиране в наказателно поле и топката в притежание на вратаря Стоян Васев.
Не успя с глава фалцова топка Делян Димитров да отбие и сега контратака. Тройката Грозев чисти в тъч. 95-та минута, една минута от даденото 6-минутно продължение. Чавдар Бяла Слатина води в резултата с 2-1. Дуспа на отсъден от главния съдия от Плевен Румен Христов в 87-та минута. Втори гол на капитана Влади Василев. Продължават да мърморят футболистите на гостите, да искат обяснение от Румен Христов. Оттегля се към централната част на терена, може би точно в този момент Румен Христов, може би и след малко ще даде и край на този оспорван двубой. Инфарктен матч. Топка в централната част на терена, там е изблъскан, авантажно положение, номер 88 с топката Мартин Симеонов, тъч в полза на домакините. Не бързят възпитаниците на Дилян Божилов. Поздравления за мъжката игра, въпреки финансовата криза в ПФК Чавдар. Още един път да ви припомня, уважаеми зрители на Рава Спорт, не пропускайте 190-то издание тази сряда от 19 часа да застанете пред вашите телевизионни екрани, за да разберете от специалния гост на това предаване, няма да споменавам неговото име, кой доведе Чавдар до проска тояга и как стоят нещата, ще го бъде ли Чавдар или не, истината да разберете, въпреки умишлено пуснатите слухове, доброжелатели в кавички, разпространяващи неверни слухове, и кога ще бъде общото събрание на Чавдар да се избере нов президент, ново ръководство, въобще как стоят нещата и с спонсорство на ПФК Чавдар. Край на редовните 90 минути. Чавдар Бяла Слатина победи гостуващия тим на Септември си мисли с 2-1 и аплодисменти от зрителите тук, над 300-400 зрители на стадион Чавдар, за възпитаниците на Деян Божилов и неговите колеги Анатолий Тонов Тоци, Светлин Савчев Ефтката. Браво, браво, аплодисменти и поздравление за отбора на Чавдар Бяла Слатина. Чавдар Бяла Слатина 2 септември Симитли 1. За вас, уважаеми зрители, работи екип в състав, режисьор и оператор на стадиона, колегата Ники Алексиев. В странното студио за вас работи господица, очарователната господица Гуцова, а за вас коментира Младен Кирилов. Довиждане до сряда 19 часа. 190-то издание на единственото порода с цяла Северозападна България, специализирано спортно предаване Рава Спорт. Искате ли, уважаеми зрители, на най-желаната, най-гледаната телевизия в цяла Северна България, ета Рава, да разберете истината за Чавдар? Дойде момента. Застанете сряда от 19 часа пред вашите телевизионни екрани.